Здравейте, слушатели на Рацио Подкаст. Аз съм Васко, вие сте с Интералия, предаването ни за култура, изкуство и общество. Не сме имали епизод от цял един месец и рязко температурите от относително хладни и така обилни валежи прескочиха до небивала жега. Той уикенд бях в Пловдив, пишеше 32 градуса, усещаше се като 49, може би защото сме отвикнали. И не случайно казвам това нещо, както и предупреждението да не слушате епизода на скорост 1,5, дори да ви се иска, за да може да се потопите изцяло в атмосферата на днешната ни тема, която е безбрежието на жегата, топлото, слънчевото, пясъчното и това, в което времето изтича зрънце по зрънце от горната половина на пясъчния часовник в долната, докато и последното не капне там, след което часовникът се обръща. Чака ни лято, лятото е бавно, въпреки че понякога изглежда като да свършва твърде бързо, но топлината помага да го възприемаме като едно малко по-безкрайно оазисно пространство, което обаче в един момент се оказва все пак крайно. Днес мен е любимия Ники, с когото ще си говорим за всичко това и каквото още ни е хрумнало в един формат, който неформално обозначихме като брейнсторминг, т.е. казахме си ето тук една тема за топлото, за жегата ще си говорим и всеки си е нахвърлял абсолютно първите неща, които са му хрумнали на ум като идеи, попрочел е малко и сега искаме да ви разкажем малко повече. Както виждате и аз съм дал назаден от обичайното ми бързо темпо и се старая бавничко да ви разказвам това, което имам да разказвам. Но първо, Ники, здрасти. Здрасти, Васко. Много се радвам, че имаме вода, с която да отолим жаждата, защото вече да. На интрото аз усещам как жегата в студиото допринася за обстановката да влезем и ние самите в този филм, който сме подготвили. Отгорещата ни беше на усеща се, че наближава вече сърцето на лятото. Един вид. И сърцето на лятото е гореща мацка, която е легнала в изпотените чаршафи и спи. Като във френски филм от 60-те години, да. Като във френски филм от 60-те години. Делон, някъде там или Жан Пол Белмондо, чете вестник, примерно, до басейна или на плажа. Не се бях замислил, че френските филми всъщност са доста бавни и така жегави филми, ако мога така да се изразя. Да, сякаш има поне няколко филма точно с такава атмосфера, този тип, с тези актьори, при това. Доста такива лежерни, може би дори леко сластни или философски на някаква степен. Да, различни усещания и идеи все пак са в различните филми, но има нещо в френското кино от 60-те, 70-те, може би 50-те, 60-те години, което вкарва тази лятна безбрежност, както казах ти, и безвреме. Така, като усещане за зрителите. Да, аз скоро гледах един италиански филм, между другото, който се фокусира около тая тема. То си е, между другото, топлото време, да си го кажем направо, е и жегата конкретно, е нещо, което Средиземноморието, така да се каже, обича по простата причина, че това е константа там. Значи, дори зимата в много от средиземноморските държави не може изобщо да се сравнява с тази фалшива зима, която изпитваме ние последните 10 години, защото и при нас зимата стана безобразна. Няма снегове, да, няма ледове, няма такива неща или ако има съвсем за кратичко се появяват. Веднъж бях края на октомври в Испания, то дори не беше зима и както можеш да си представиш, нечовешка не бива лъжега. И по улиците, въпреки това, хора с пуловерчета и нещо, викам, ко става тук, бе? Това е, това ли е? Това ли е зимата при вас, нали? И ми трябва Зара да продава дрехи за есента и за зимата в Испания. Така е, Испания, нали, не е изключение от големите търговски места. Да. Та гледах един много готин италиански филм, за който изпитам смесени чувства, но все пак ще го препоръчам на теб, ще го препоръчам и на слушателите и на зрителите ни, между другото, нали, подкаста от известно време се излъчва и в YouTube, така че тези от вас, които са свикнали само да ни слушат, ако още не сте разбрали, имате невероятната възможност да гледате бавните ни физиономии, бавни само в рамките на тази бавна тема, и в YouTube канала на Рацио. Та филма се казва много подходящо Сичита,
сухота, мисля, че е преведен като dry на английски, и разказва за Рим, където 3 години не е валял никакъв дъжд, река Тибър е пресъхнала и хората се справят който както може. Разказва една история на много различни персонажи. Има сигурно поне десетина, чието пътища се преплитат. Някои имат роднински връзки помежду си, други имат приятелски връзки. Един и един таксиджия, който от жегата започва да халюцинира. Един и един затворник, който почти по случайност успява да излезе от затвора. Той няма много какво да прави, защото няма наистина семейство. Отива да търси дъщеря си, да говори с нея, и попада на едни опашки за вода. Водата е естествено много ограничена, като няма валежи. Хората са се изнервили, карат се, бият се, някои са уморени. Една от героините е лекар и спешното отделение, където е претъпкано с хора, които по една или друга причина страдат от тази жега. Топлинни удари, изобщо жажда и така нататък, нали, които са довели обаче до едни крайни измерения филма. Няма да казвам как завършва, защото в италианското кино, също като във френското, не винаги финала е ясно обусловен от това, което се случва. Понякога има чудеса, понякога тежестта на ежедневието просто смазва, но точно в този филм едни такива красиви пейзажи. Имаше една сцена, в която един от персонажите пресича Тибър всъщност и се вижда колко е голямо коритото в тая част, и той слиза долу, и то просто е една пустиня пълна с буклуци. Там има някакви други хора, които обикалят, търсят дали няма да намерят нещо. Всичко, което е било на дъното на реката, сега в момента на практика е на повърхността и се номинава през пустиня в средата на Рим, а не преплава река. Практиката. Доста, доста интересен поглед и филм, който успява и визуално, и като чувство в историите, които разказва, защото те са точно такива едни потни, бавни, летни истории, да докара това чувство, което е на точно на безбрежие. Даже бях чел едно ревю, си спомням, че някой го е гледал на скорост 1,5 и не е усетил този филм да бъде по-бърз. Тоест, той дори е заснет бавно. Някакво бавно заснемане има в него. Да, много да. Интересен, много впечатляващ. Много има и това, което каза, как жегата обостря хората и ситуацията. Mm-hmm. Изнервя хората, поне тези, които не са с климатика вкъщи и нямат много какво да правят навън. Тези, които трябва да продължат деня стандартно и трябва примерно да обикалят по пазари, да хора да се взимат децата от някъде, или да, ако ще, каквато да е работа, да са навън лятото. Предполагам, че не е много лесно за тях, и може би и затова в доста страни, като Испания, за която спомена, и други подобни, си има сиеста. Почиват си. Лятото, защото за усетили, не знам от колко време, имаше просто от колко време е като обичай и сиестата. Сигурно от край време. Никаква идея, но първият път, когато съм я практикувал, беше 9 срещу 10 клас, когато ходих на лятно училище в Испания. И нали, то каквото и да си слушал и да си представяш за това сиестено време, ами не е дори близо до представите ти. Ние бяхме в Саламанка, точно до Мадрид, известен град, университетски град, пълен с чуждестранни студенти. Ние ученици 9-10 клас, и беше първо огромна жега. Второ, в Испания много трудно да се скриеш от тая жега, и по това време особено, защото това е било 2007-2008 година, климатиците все още си бяха някаква форма на лукс. Нали, тогава голяма част от охлаждането ставаше с едни вентилатори, които просто въртят въздуха в стаята. Въздуха може да е горещ, ма пак по-добре да се движи горещия въздух, отколкото да стои на едно място. И там по обяд, горе-долу между 1 и 4-4,5, повечето неща не работеха. Единството, което работеше, да, беше един супермаркет срещу хостелчето. То не е хостелче, ми общежитието, в което ни бяха настанили. Вътре жега, навън жега, ти си отворил всички прозорци, да стават течение, съблякал си се гол, легнал си в леглото, сложил си една кофа след и си топкаш кръка в нея, да, и въпреки това се разтапяш. Просто тогава разбрах защо там в това време нищо не работи, никой не би излязал на улицата, и е много по-добре да стоиш вкъщи и просто да си легнеш и да почиваш малко. Зато, разбира се, много трудно приложимо в рамките на работния ти ден, да, ако работиш нещо, но може би фрилансерите се възползват. Въпреки че
дали пък няма, не знам какво ще кажеш по въпроса, дали пък сиестата няма, така да се каже, да бъде поставена под заплаха, защото ето аз, докато си мислех по темата, разсъждавайки точно за климатичните системи и охлаждането ми, то положението в момента е коренно различно спрямо дори преди 10-15 години. В момента някаква форма на охлаждащи системи има навсякъде. Тоест, в дома ти има, в офиса ти има, в супермаркетите има. Аз даже напоследък и най-вече лятото, като минавам покрай студените витрини в супермаркетите, и винаги ме побиват едни неестествени тръпки, защото там е много по-студено, отколкото навън е топло и температурната амплитуда е жестока. Тя наистина е безмилостна. И като минеш покрай тях и целият просто е така, изтръпвам, свивам и се стомаха. Изродско ми е. Та, всъщност, като има климатици насякъде, охлаждане насякъде и не си просто човека на полето, който трябва да се крие от най-жаркото слънце или човека в магазина, който все пак вентилатора в един момент спира да бъде ефективен, дали пък тая традиция лека по лека няма да отиде към естествения си край? Възможно е, поне в някои части на света може би по-развитите страни, защото все пак трябва доста енергия, за да се поддържа това и добра инфраструктура. Или в страни като африканските, може би азиатските, където първо една голяма част хората нямат ток, но съвсем различен живот водят да е. Много трудно може би ще стане, но в Европа, в САЩ, може би вече е станало всъщност. Но от друга страна има една друга тенденция за... много хора пропагандират в положителен смисъл, ако може да се каже, както като цяло май поначало се използвала думата или поне до някъде, за намаляване на работното време, на работната седмица, което поне аз го мисля в същата рамка като сиестата, някакси нещо по-здравословен режим на работа, по някаква причина. В случая не е толкова от климата, но но може да стане свързан с климата. Не се знае, нали, как ще се развие. Ние тук сме късметли с умерения климат, но, но в някои страни все пак, нали, надяваме се, да, може би не трябва да сме супер големи алармисти, може би пък е добре да сме по-предпазливи, но не се знае близките десетилетия как може да се развият нещата и колко по-енергоемко и трудно да стане за човек да работи навън, да кажем. Нали, сега за хората, които работят вътре, ясно, до някаква степен, че може би е по-лесно. Но да, има някакси две тенденции. Едната е за тази с увеличаването на технологиите и подобряването им и съответно оптимизацията. Другата е за сякаш някаква антиоптимизация. Ама то е точно така. Глобалното затопляне е това, което прави външното пространство много по-неустойчиво, по-уязвимо. Да. Защото ти какво ще се разхождаш с една каска с вентилатор 4, като бяхме деца, това беше най-гениалното нещо. Косеш с козирката с малкото вентилатор. Че си кажеш, о, тук прохлада за цял ден. Ама просто ако работиш някъде навън, това не е опция. За мен сестата, като цяло тази тема е добро напомняне, че може би не трябва да бързаме през цялото време, трябва малко да забавим понякога. Нема и веднъж си бяхме говорили с теб за същата тема преди, но не казвам да станем охлюви. Няма нужда. Като в един японски филм, хорор филм, в който хората почеха да се превръщат в охлюви пълно време. Сериозно. Но той не беше. Всъщност имаше жега и там. Но да си припомняме за разпускането и дори е така за някакво разсейване, да го кажем, което може да е полезно на човека в работа, се предполагам дори. И то, на мен ми се вижда много полезно. Нали, казвам го като човек, който работи едновременно с хора и като офис работа. Аз като заместник директор имам доста ангажименти, свързани с работата ми пред монитор. Трябва да пиша договори, имейли, разменяме, нали, разговори по телефона и така нататък. А пък като учител имам възможността да работя на живо с учениците. И в двете професии, в двете части на тая професия, виждам доста така голямо засилване на темпото, което, нали, големия парадокс от това, че очакванията ни са технологиите всъщност ще поемат цялата тежка работа и ще ни оставят ние да сме мързеливи, креативни и тъна. Това го има като спекулация, примерно при Алвин Тофлер, футуролога. Едно време така той пише 70-те или 80-те години в началото, не мога да ти кажа със сигурност, но има там в една от книгите му, мисля, че в Future Shock, шок от бъдещето, пише, нали, нещо точно в този смисъл. Едно такова разсъждение. Ние сега очакваме, че технологиите ще поемат по-голямата тежка работа и човек едва ли не ще бъде креативно освободен.
А всъщност се получава обратното. Сега има, не знам, някак си, аз като направя паралел, примерно, между това как работеха майка ми и баща ми, когато бях дете, и то, нали, говоря не когато съм бил съвсем малък с някаква илюзорна представа, когато съм бил на 10-12 години, имам така хубави ясни спомени от тогава, и начин по който сега ние работим, те са абсолютно несравними. Аз имам чувство, че работата ми е доста по-спокойна, защото те са работили разни неща в производството, майка ми винаги с банково счетоводство, отговорна работа, това са много пари, които, нали, трябва да минат там през разни програми. Като дете, като съм ходил в работата и винаги тя търчи от кабинет на кабинет, пишат разни работи, подписват, четат, внимават и така нататък. Баща ми и той с такава сериозна офис работа, той пък отговорник за един склад там, работници, всичко, кое как ще бъде разпределено, логистика и чудеси, с това занимава фирмата. И винаги ми се струва, че те приключват работа в 5 часа, след което излизат с децата, те тогава са били на по 30 години, с децата на детската площадка, цак-цак, сядат, пият биричка, прибират се вкъщи, вечерят късно, лягат си рано, събуждат се, нали, пак рано, ама са се наспали едни 8 часа. Аз сега чувствам, че дори да работя цяла нощ и да спя половин час, пак няма да ми стига времето. А моята работа е, както много хора смятат, работата на учителя, тя работата ти с ученици е от примерно сутринта от 7:30 до 12:30. И после деца вика си свободен да си организираш малко или много самостоятелно времето. И аз им чувствам, че са едни постоянно бързи обороти. И не само при мен. При колегите ми, които са юристи, при колегите ми, които са програмисти, при разни приятели, които се занимават с това и онова, всички казват, абе човек, какво става? Тук всички сме пю, бързаме. Дай да се видим. Кога може да се видим? Тако дай да си отворим календарите. Тук имам след 3 седмици, нали? Някакъв отворен слот. Да. Да, има някакво бързане, сякаш да не изостане човек от някъде, от нещо, което може би леко отвлича от удовлетворението от живота. Надявам се, може, надявам се да не е чак толкова крайно, но, при хората, но да кажем нещо подобно. Но също така това, което казваш, че не доста от нас и близките ни и така нататък тук като цяло са израснали или сме израснали без много грижи, може би, или поне така си ги представям нещата. Е по-различно от хората, които израстват, от доста от хората, които израстват в жегата на Средиземноморието или още повече, ако се отдалечим малко към пустините. Mm. Но дори да останем в Средиземноморието, мисля, че Камю, който, ако не се лъжа, беше израснал в Алжир. В Алжир, той там е роден. Не знам до колко години точно, но някакви доста важни години от живота му и възпитанието му са там. Той май в някой, може би от дневниците му разказваше как първо не би заменил израстването си в тези жешки, бедни, дори той израснал сравнително бедни условия и бедни условия, защото го е изградил като човек. Но той обвързва тази жега, алжирската средиземноморска жега, с бедността също някакъв степен. И там сякаш това напрежение не е толкова вече от някакво бързане да свърши повече неща, ами може би някакво напрежение, което постоянно тегне върху хората там, от това, че са бедни, че са малко безисходица, защото около тебе пустиня малко или много. Няма, нали, естествено, може да направиш като него и да отидеш после в Франция, континенталната Франция и... Ама това е голяма стъпка, това продължава Франция. Дори в ден днешен, когато границите са толкова отворени, продължава да е трудно. Да, просто да се махнеш от едно място и да си направиш нов живот на друго място, без че дали си на 20 или на повече. И там няма значение сиестата. Там без значение коя част от деня, пак има едно такова напрежение и може би това му е помогнало на Камю да изгради философията си за оценяването на живота по един много... Дори когато изглежда абсурден. Да, точно така, истински начин. Има просто тази разлика между жегата в по-уредените градове и жегата в по-малко уредените градове и може би още повече жегата в... не градовете, в населени места на номади, бедуини или те не са населени места, на практика, те са може би някакви лагери. Да. Те се местят постоянно все пак. Където пък, както Камил би казал, може би трябва да си го представяме щастливи тях.
Аз всъщност се подготвих една книга на един британски пътешественик от средата на 20 век и началото. Това звучи интересно, да. Ето тази книжка Arabian Sands, арабски пясъци, на той англичанин, Уилфред Тесигър, може би е правилно да се прочете името му, а не толкова Уилфред Тесигър. Той е роден в Судан, баща му мисля, че е бил посланик или нещо подобно там. Още когато е била британска колония. Okay. Родена там. Там е пътувал малко като тинейджър, като по-млад. Но след това развива един купнеж по пустината и успява да се намери начин малко да се изпроси как да бъде спратен от британското правителство да изследва, да разследва, ако не се лъжи, някакви пеперуди или бръмбари, някакви насекоми. С които е имало някаква криза. Популацията много се е променила в южната част на арабския полуостров. Около Оман, Йемен, Саудитска Арабия, не съм сигурен даже в когато пътува там, дали са съществували като държави още. Мисля, че тъкмо това става малко сега втората стойна война, така че май ги е имало вече, но са били много млади държави, поне Саудитска Арабия. И той пътува в така наречения на английски Empty Quarter, която е най-пустата част от арабската пустиня. Там, където почти никой не живее, всъщност. Да, около нея живеят различни племена араби. От едната страна е Йемен, от другата страна е... Това е в южната част на полуострова. Да. Между след планините, които са до крайбрежието в Йемен, ако не се лъжа. Ще извадим една карта да, и за тия, които гледат да скиват за какво става. Дома се сещам. Намеря картата. И той... Ето е карта, една секунда. И той отива там и прекарва, мисля, че повече от година, пътувайки с някои от бедуините. Намира се нещо като пътници. По-скоро водачи дори в някаква степен, защото малко от тях не знаят. Дори самите те до голяма част не знаят как да се справят с маршрутите в тази част на пустинята. Ето тук, може би... Да, сигурно се вижда. В тази част на полуострова. И поне по неговите думи, накрая, той първо веднага започва да носи дрехи и да се облича като бедуините, опитва се да приеме техните привички. Накрая той твърди, че те са го приемали като техен. Може би не е било цяло така, много трудно вероятно се случва това. Но... И препоръчвам книгата на хората, които се интересуват от пътешествия в пустинята или като цяло по-екстремни пътешествия. Но има много хубаво въведение, което малко ще зачета с импровизиран превод. Да, интересно ми. Събират се облаци, падат дъждове, хората живеят, облаците се разпръсват, няма дъжд, хората и животните умират. В пустинята на Южна Арабия няма ритъм на сезоните, няма... спадане и покачване на как беше на български, на смолата. Няма, има само празни простори, в които само промяната на температурите обозначава преминаването на годините. И горе-долу това е. За което се говорихме, това безвремие. Няма. Само промяната на температурата показва разликите между деня и нощта. И те наистина са големи. Аз имах щастието на някаква степен, като турист, да изкарам една вечер в Йордания, в Уади Рам, пустинята, тази оранжева, пустинята с оранжевия пясък, където снимат много филми за Марс. Да. И в уюта на един бедуински лагер, който намерих в Airbnb. Не е толкова трудно човек да отиде в пустинята в днешно време. Това е буквално дигитални номади. Не бяха много дигитални, но... Бедуини в Airbnb имам предвид. Да, да. Те бедуините всъщност дори самия Уилфред Тесигър 450-те години разказва колко обичат парите и как... го постоянно го кара да продаде нещо от нещата, които има. Дали пушката си, дали... Да. Те носят камили с много брашно, ако не се лъжа. Защото няма много каква храна да оцелее толкова в жегите. Намират се тук там. Хората на лов ловят някои от малкото животни, които намират. Но да, споменава как доста обичат да се пазарят и да...
си търсят как да изкарат малко пари отгоре. Което е също може би разбираемо, защото живеят в много... живеят притиснати през цялото време от средата си, от климата и не са в среда, която предразполага да може би рязко да забогатеят. Освен не говорим за петрола след това, което се открива. Да, и... да. Ама в същото време, виж колко е интересно. Тук в града, да речем, ако живееш, търсенето на повече пари, интерес ти към парите, обусловен от това, че постоянно нещо някъде те гледа и те принуждава да искаш да го купиш. Не, виж тук нови дрехи на витрината, някоя нова видеоигра, тук една нова джаджа, която нещо ти кажеш там, Алекса, направи ми бъркани яйца, нали, тя ти ги прави сама и така нататък и така нататък. И постоянно си изкушен. Съответно, парите ти трябват през цялото време, за да, защото просто ти изглежда като да ти трябват пари. Докато за тях, най-вероятно, в смисъл, те в ежедневието си не виждат постоянно неща, които да ги изкушат, но от друга страна, всяка възможност за търговия, която би ги улеснила да се здобият с най-важното, храна, вода, подслон, някакъв апгрейднат, нали, и така нататък, е от изключителна важност. Тоест, да. Има смисъл за тях те да имат тези пари, повече отколкото ти и аз да ги имаме тия пари по един странен начин. Да, със сигурност е по-голяма част цялостно от ресурсите им, колкото тук за нас, нали, когато природно няма толкова много ресурси около тях. Но да, всъщност за бедуините в Уади Рам в Йордания самата пустиня там е част от нещо като резерват, ако не се лъжа, поне е някаква защитена зона и някакси обаче са им дали да се направят много лагери. Има супер много бедуински лагери, може човек лесно да намери. И стига с кола до едно селище в началото на... Той е Уади, извинете ме за произношението, което знае арабски. Пресъхнал каньон след... от, който е бил от подтечението на река или езеро, може би. Но е един като затворен каньон с пясък. И... от една страна вътре, точно в Уади Рам, мисля, че има някакви растителни, може би животински видове, които са по-специфични, но в този случай, понеже като планин, като едно затворено кръгло пространство, има само един вход. И вероятно може да издаде човек и от друга ден, но трябва да вървиш през пустината и да прескачеш после планения. Планините в Йордания няма нищо на тях, абсолютно нищо, само камъни. И... началото беше доста странна гледка това, докато не свикне човек. Вече към малкото реки и Мъртво море, и съответно река Йордан, която се влива в него, има повече зеленина, но извън това по планините е просто камък. Пясък и камък. Да. Но беше една леко скопище отвора за бедуините в Йордания, когато на следващия ден отидохме до селището до Петра, там има едно бедуинско селище, така се казва, което е направено от държавата, от правителството на Йордания, за да могат да се заселят там бедуините, които са живели в каньона на Петра. Още има, може би, малка част, които живеят по пещери там, но по-голямата част са преселени в това селище, което е точно до каньона. И те се работят там. Дали продават сувенири или заведения. Той има няколко такива. И когато казахме там на... там също бяхме на Airbnb. Когато казахме на бедуина, който ни беше домакин, че сме били в Уади Рам, той ни попита при кой сме били, дали случайно има роднина, понеже те адски много са... Да. Явно се познават. И срещахме няколко от братовчерите на въпрос на бедуин в селището случайно. Влизаме в магазина и искаме да си купим нещо за хапване и ни питат при кой сте отседнали, ние казваме преди кой си, при братовчет ми. Има някакви много особени такива връзки, освен всичко, освен нали, начин на живот на бедуините, има много особени връзки между хората, които може би дори са различни от живота на останалата част на населението на арабския полуостров и като цяло в пустините. Там опасността от жегата допълнително, предполагам, ги сплотява, защото там останеш ли сам в това чудовищно празно място, което може километри във всички посоки да няма никакъв друг живот, всеки един, който е близо до теб, може да се окаже твоя спасител, т.е. ти наистина да зависиш от него. Да,
Вероятно е така. Сега една друга причина да са много роднини е полигамията при мъжете. Предполагам, че да. Е причина. Но всъщност това, заради което тръгнах да разказвам цялата тази история, беше, че не ходихме в Йордания през лятото, отидохме зимата. Това беше януари месец. Добро и пак решение. Беше горещо през деня. Та, в тази връзка на летните жеги да. Не мога да се представя какво било там. Но със сигурност мога да кажа, че както е известно, в пустина температурата са много високи. Разликата между температурата през нощта и през деня. Това също се усети. Та, да, ако някой от слушателите ходи в пустинята, вземете се непременно и дрехи за по-студено. Дебели чорапи, пълтон. Термобело, нещо такова. За да сте подготвени. Аз съм слушал от няколко други приятели, които бяха последните години в Йордания, че вечерта се завиват с доста дебели одеяла там, като родопски одеяла. Иначе... Ми ние нямахме, но аз бях взел достатъчно топли дрехи. Моите спътници не чак толкова им беше малко по-студено, но... Сутринта трябваше ли да ги размразяваш на слънце, така да ги изнесеш отвън и да жегата бавно да започне да ги загрява и да се разбуждат? Да разсепанират от пясъка. Увъргалваш ги, нали, хубав пясък и си готов после. Долу горе, да. Но със сигурност пак... да отворя една скоба за пустината е много красиво. Поне за мен беше много красиво. Просто да гледаш този пейзаж, с който няма почти нищо, освен някакви планини в далечината и пясъка, който чуваш понякога, ако има вятър, как се вее. Да. Има нещо, което привлича хората към пустината. Както казва и Уилфред Тесегър, той накрая на въведението се казва как въпреки всички тези неща, въпреки това, че хората умират в пустината заради суровите условия. Може би бедуините живеят там просто по навик, защото техните предци са живели там и искат да продължат тази традиция. Но въпреки това той накрая казва как нещо го влече него и нещо влече хората на там. И аз чуя дали не от една страна това едно търсене на различното или на ограниченията в човека, или нещо от, както по-рано си говорихме, за неоптималното. Да. Някаква красота в неоптималното, в това по-щупеното, дали в нас самите, когато сме в такива условия, или като цяло в тези самата природа там. И ти как мислиш? Моето подозрение, аз не съм бил никога в пустинята. Колкото и да ми е интересно, ти знаеш, че един цял рафт от библиотеката ми е посветен на арабски и египетски тематики, най-различни. Толкова много съм чел как живеят хората, включително, нали, не само в научни, но и в фантастични романи, са ми били винаги много-много интересни тия места. И въпреки това никога не съм ходил. Имах една екскурзия към Египет, която пропадна, защото един от спътниците ни се забави с 2 дни и последните места бяха запълнени. Това щеше да се случи по-миналата година. Така и не успях да отида там и тази Йордания, за която споменах, също я пропуснах. Обаче, първосигналното ми наблюдение е свързано и с начина, по който се е създала цивилизацията в оная част на света. Аз обещах, почти обещах, че няма да го споменавам то път, ма не мога да не го спомена Борхес. По-рано, като си говорихме, ти казах, да, казах ти, днеска не съм готвил никакъв Борхес, обаче всъщност на мен един от любимите ми разкази е свързан точно с арабския свят. От любимите ми разкази изобщо и от любимите ми разкази на Борхес в частност. Казва се търсенето или търсенията на Вероес. Разказва за Ибн Рушд, който превежда един текст, така започва. И в този текст се споменава от Аристотел. И се споменават комедии и трагедии. И той не може да си спомни какво означава това нещо. И, нали, срещал го е някъде като дума, обаче не може да си спомни какво е, защото всъщност в тая арабска цивилизация отрасна в тия ужасяващи условия, нали, точно тая пустота, която е насякъде, и тази сурова обстановка, една постоянна жега, слънцето, което изглежда сякаш никога няма да залезе и те препича през нея, през нощта умираш от студ, ако нямаш добър заслон. Нали, те, последното нещо, за което си мислят, е да правят някакъв театър. Всъщност театъра изобщо не им е бил приоритет, да. Както тук гърците, нали, по техните хубави острови, по сянката на маслината, нали, топло, ама и прохладно в същото време. Тоест по съвсем различен начин пък те са възприемали света, римляните по същия начин. И
там има такива, точно такива разсъждения, нали, за тая суровост на пустинята. И това, което аз си мисля, е, че пустинята е горе-долу точно обратното на в момента развитото информационно интернет общество. Докато то те залива с потоци, ручеи, реки, каквото искаш от информация през цялото време. И ти там почти по необходимост, ако самия не си наложиш някаква форма на контрол, се оказваш на практика в един хаос, който е постоянно променящ се, ти постоянно се адаптираш към него. И това, което казахме, нали, fear of missing out, да не пропуснеш нещо, да не би да изпуснеш, той те предразполага не към дълбочина, а това нещо те предразполага към широчина. Тоест, ти изведнъж не си специалист по нищо, обаче малко си чул за какво се случва в Украйна в момента, малко си чул за подводницата край Титаник, малко си чул за ситуацията в предстоящите избори в Съединените щати, малко си чул за Букър наградата, малко си чул за не знам си какво, и ти си чул за много неща по-малко. Пустинята, обратното, лишавайки те от множеството, оставяйки те в един свят, който, ако не нулев, защото нулевия свят не съществува, нали, ако ми позволиш едно такова по-философско разсъждение, нали, нулевия свят и теб те няма в нулевия свят, защото ако те има, значи той е минимум единичен, този свят. Ще го видим. Но той е един... ще го видим или няма да го видим. Някой ден няма да го видим. Точно това е начинът, по който бих го казал. В пустинята, в малкия брой, имаш много пясъци, но той е просто едното море от пясък. Имаш чистото небе, имаш чистото слънце, имаш толкова малко неща там. Имаш твоето канче, с което пиеш чай и вода и кафе и така нататък, но това е твоето едно канче. На тебе пет канчета не ти трябва, защото ти, когато тръгнеш да се преместваш от едно място на друго и да носиш багажа с тебе, той трябва да бъде оптимизиран, този багаж. Ако нямаш камили особено. Ако нямаш камили особено, това нещо те предразполага по-скоро към, точно към задълбочаване. Не знам дали така ти се отразило и на теб, но като слушам по-скоро да, съзерцателно самата пустиня. Тоест, ти си там и какво ти остава след като го няма външния свят? Какво няма, нали, като я няма тая информация, какво ти остава, освен да се задълбочиш в мислите си? Да гледаш как пясъка го издухва вятъра и да си мислиш за отминаващите години или часове. Да наблюдаваш по някакъв начин слънцето, което пълзи бавно по хоризонта. И просто да си, ето това е нещо, което да кара въображението ти буквално да гори. И другото нещо, да си почиваш също така. Тоест, пустинята също така те предразполага към това ти да взимаш някаква творческа почивка. Защото ние тук, като се пренапрягаме постоянно с нови и нови задачи, нови и нови информации, нови и нови събития, нова и нова музика, нова и нова литература и така нататък, всъщност ние не си оставяме това малко време, което ти е необходимо, за да ти преседи това в съзнанието. Примерно аз съм се опитвал да правя съзнателни и горе-долу успях да го въведа. Имах един период, в който четях книги една след друга. Ама приключвам книгата и ако е примерно рано през деня, мога да започна книга още веднага. Сега гледам да си оставям поне по 2, 3, 4, 5 дни, колкото мога по-дълго време, в което да си мисля за тази книга, да я разлистя още един път, да препрочета още нещо, с идеята тази книга наистина да остави нещо у мен. Защото иначе те изведнъж просто се въртят едни листове там и хоп, хвърляме тая готова, тая готова, тая готова. И като ме питаш ти какво прочети, аз мога да изредя много книги. Но като ме питаш какво те впечатли в тая книга, първоначално ми е трудно да ти кажа, защото не съм я оставил да се изсипе на спокойствие вътре в мен. Тоест, ако си правя една такава творческа сиеста и си почивам между едната част и другата част на четенето, между едната книга и другата книга, примерно бих се чувствал много по-добре. И така струва ми се, че пустинята до голяма степен ти помага да се задълбочиш, точно защото тя не те предизвиква през цялото време сетивно, освен по едни и същи няколко начина. Всичко е жълто и синьо, всичко е топло или студено. Това е. Няма средни положения, няма разнообразие. Няма да се чудиш, виж тия върби, тук виж тия брези до тях, виж тук един бук е израсъл и е на 300 години и така нататък. И когато видиш зелено, те и затова пустинните градини са много красиви. Нали? В исламския свят градината е нещо много специално, не е случайно, защото това е в едно пространство, в което на практика е, нали, близо до нулевото, в което няма живот, ти да можеш да не да създадеш, но да поддържаш един живот, който ти е поверен. И затова много са красиви всичките ти. Имаш един хубав документален филм по Арте за една от тия градини някъде, ако не се лъжа, в Иран, която е просто едно безкрайно поле от пясък
и поседата изведнъж един, ама наистина оазис, с хубави сини стени, с водни пътища, с огромни дървета, които се напояват постоянно там, защото това е място, което изглежда като излязло от въображението ти. Представяш си как уморение от слънцето и пясъците, арабин просто в един момент е пожелал да види това място и то се е появило. Неговото битие е обусловено на мястото от фантазията да излезеш от тази единичност на битието, която е в пустинята. Е, това са, нали, разбира се, пак казвам, едни романтични, непрагматични, неподбудени от личния ми опит разсъждения. Не е някаква емпирика, но просто така винаги съм мислял за пустинята. Може би затова и харесвам толкова много именно тази тематика и се интересувам живо от нея, макар и да не съм ходил по тия земи. Аз самия също бях много за малко и не бих казал, че имам много опит. Бях само за една вечер, един ден. Но съм съгласен с теб. Да, има сякаш някакво разрушаване на смисъла на многото неща, което не заобикаля в нашето ежедневие. Това забързаното ежедневие с многото предмети. Но не е изцяло убиване на смисъла. Има, създава си някакъв собствен смисъл и цел и живот пустината. Това все пак не е нещо изцяло празно. Ние сме свикнали да мислим за пустинята като, както казвате, като нула, нали? Но то не е така. Не е нула. Има насекоми, тук там има животни, има растения, има оазиси, дори извън оазисите. Има, ако щеш, плаващи пясъци, нещо, което поне на така първа мисъл не ми е хрумва да има еквивалент другаде в природата, нещо подобно. Ти буквално... Да. Някакъв феномен, който само там се среща. Пясъчни бури. Като стана въпрос за пясъчни бури, се сетих за една история. И всъщност за това, че да, има го това забавяне определено и няма как по това слънце, това жарко слънце, слънцето, което сякаш в нашия фолклор и може би не изцяло в фолклора, но в западния свят и може би не само западния, в много части от света го виждаме като живот, като нещо супер позитивно. И то е живота, нали, слънцето и водата. Или казваме метафори, че кое се дете като слънце, имаме предвид нещо позитивно, не че ослепяваш като го видиш. Както, нали, би, ако става вълко, погледнеш слънцето така по... съсредоточено. Да. Или поне не би било приятно. Но в тези метафори забравяме, че слънцето има и тази, това до някъде дори убийствено свойство и характеристики, които виждаме в пустинята. Но въпреки всичко това, има сякаш някакъв стремеж, когато човек се така застане, както е този бедуин на курицата на книгата, на да. Пясък и гледа напред към пустоща, която е пред него. Пустоща пак в кавички, защото не е точно пустош, нали, изглежда така, но все се намират някакви неща и може би това е интересното. Може би човек иска да види какво има там все пак. Може би винаги имаме едно на ум, че едва ли е изцяло пустош. Сигурно има все нещо. Там може пък да има някой човек, може да има оазис, някое животно. Има нещо, което от една страна като противовес на това желание да забавиш, те кара да продължиш да вървиш напред в тази този, както казвате, това едноцвете, тази безкрайност, един вид дори. И следих за историята на един италиански бегач, маратонец, утрамаратонец, може би, дори който Мауро Проспери, мисля, че се казва, 90-те години, 92-та, 3-та, 4-та някъде, участва в маратон в Марокко, в пустинята, обозначен с знамеца, с добра организация. Казах знамеца, не съм сигурен точно как е бил обозначен, но имал обозначен маршрута и не е имал известни много инциденти по него, а се е провеждал доста време. Но въпреки това се надига пясъча буря и италянеца решава, Мауро Проспери решава да продължи, за да не губи време, да не изостава, понеже сега пак е състезание, да продължи. Така. Но в пясъчната буря, която продължава около 7-8 часа, се оказва, че той върви в противоположната посока. И вместо на север, когато вече трябва да се върне към финала, да направи завой към финала, така. Тръгва на юг, към Алжир. И когато върви известно време, изведнъж не вижда вече никакви маркировки за трасето, не вижда други хора, осъзнава, че се е загубил.
За щастие се е носил в раницата малко храна, малко вода. Дали са им на всички състезатели в състезанието по един пистолет с... не знам как се казваше точно тези пистолетчета. С сигнални ракети. Да, сигнални, точно така, сигнални ракети, но много малки. И той първо вижда на хеликоптер, който минава наблизко, близко до него, изстрелва тази сигнална ракета, но понеже е много малка, не бива забелязана и не спират да го спасят. След това попада на изоставени бедуински колиби, няколко, в които изкарва някакво време. Обмисля дори да се самоубие. Дори прави опит за самоубийство, неуспешен. След което му идва желанието, се връща желанието му за живот. Да. Това може би също го има, че тези по... Когато човек е някакси така на ръба, притиснат, намира воля. И той успява да намери тази воля. Продължава да ходи. Справя се като пие вода, кондензирана от дрехи, намира прилипи, на които мисля, че ми спива кръвта дори в тези къщи там. Намира и лаза с последствия, от който се пълни водата, но сега пак трябва да намери хора някъде. Да. И продължава. И накрая среща стадо кози. Мисля, че бяха кози. И съответно козари, които няма как да се разбере с тях на какъвто език, но те виждат, че той е много изстрадал вече и го им помагат. Оказва се, че е в Алжир. Лекуват го първо в местна болница, след това го карат обратно до Марокко и оттам Европа. И оцелява, но изкарва 9 дни в пустинята. 9 дни в пустинята. Някъде, мисля, че 9 дни изкарва, загубен в пустинята. Така че... Това е абсолютно геройство на човешката воля за оцеляване. Да. Сега той не го е направил от някаква романтика. Той се е загубил. Разбира се. Нали, малко тръгна да говоря за това желание човек да ходи натам. И всъщност дадох пример как не е много препоръчително в доста случаите. Да. Така че не го правете от дома си. Но до някъде тези истории показват и... Сега той отишъл все пак на този маратон с някакво влечение към него. Дали към пустинята или към това да се постави под този стрес и това предизвикателство да се опита да го преодолее. Но да, може. Очевидно хората могат да се правят в много трудни ситуации, както и бедуините. И просто не влекат тези трудни ситуации. Всъщност, аз бях запазил един цитат от една моя любима книга «Жената в пясъците» на Абе Кобо, японски автор, който е сходен, показва сходна идея, че има нещо, което ни влече на там, колкото и да е различно, убийствено дори, което до някъде напомни на това, което казва Уилфред Тесенджер. И един цитат от книгата от «Жената в пясъците». Тя също се разказва за ентомолог. Главният герой ентомолог, който отива на едното японско крайбрежие, конкретно където има дюни. Това е само една част в забравих името на префектурата в момента. Но е най-близкото до пустиня в Япония. Няма тотално първо, така да се каже, пълноправна пустина в Япония, но е най-близкото място до такава там. И той отива там да търси конкретни бръмбори, които живеят в тези условия. И се губи, също така. После няма да разказвам историята. Леко фантастична е, но по-скоро доста екзистенциална. Има филм по книгата, който също препоръчвам и е много добър според мен. Но книгата също има превод на български. Книгата «Жената в пясъците». Добре. И един цитат в началото гласи: на Земята има вятър и водни потоци, тъй че образуването на пясъка е просто неизбежно. И до тогава, докато ветровете духат, реките текат и моретата се вълнуват, Земята ще ражда и ражда пясък, който ще пъпли навред като живо същество. Пясъкът не знае покой и съвсем незабележимо, но неумолимо руши Земята. Мисълта за непрестанно движещия се пясък го вълнуваше, но и държеше в състояние на невероятен шок. Абсолютната безплодност на пясъка, такъв какъвто обикновено го изобразяват, не се дължи на присъщата му сухота, а очевидно на непрестанното му движение, на което нито едно живо същество не е в състояние да устои. Колко по-различно наистина от тягостния начин, по който хората се вкопчат целогодишно един в друг.
Не ще е дума, че пясъкът не е пригоден за живот, но дали стабилността е абсолютно задължителна за съществуването. Нима отвратителното съперничество не е резултат тъкмо на стремежа към стабилност. Ако човек се откаже от нея и се отдаде на движението на пясъка, съперничеството ще изчезне. Нали в пустината цъфтят цветя и живеят насекоми и други животни? Тези живи същества са успели да се избавят от съперничеството благодарение на невероятната си способност да се приспособяват, подобно на неговия бръмбър. Докато рисуваше във въображението си вечно движещия се пясък, от време на време го връхлиташе халюцинацията, че самият той става част от това непрестанно движение. Стоко. Там на него как му се отразява жегата? На него не му се отразява добре жегата. Той всъщност, това, което е основното в основния сюжет в книгата, се движи от това, че той попада в една яма в дюните, между дюните, от която не може да излезе. Но там има една колиба, в която живее една жена, която събира пясък в кофи, защото с селените в селото около нея карат да го прави и тя не може да излезе без тяхна помощ. Мисля, че това е леко фантастичен момент, защото доколкото съм разучавал, не е възможно се получи в дюнита такава дупка, така че да не може да излезе човек от нея изобщо. Това щеше да бъде първия ми въпрос, да. Дали това има как да стане, но... Но в книгата се развива сюжета на базата на този детайл, че не може да се избяга от там. И около тях има село, в което на практика те са на... Те разчитат на това, на помощите от селените, които не са много благосклонни към тях, но все пак ги държат живи и ги карат да събират кофи с пясък, защото после го продават за, примерно, строежи и такива неща наоколо на други хора. То това е сюжетът в книгата. Няма да разказвам после какво се случва. Доста... Тя разглежда по-скоро от една страна безизходицата на човека в тази ситуация, която може да се усети и в примерите с Мауро Проспери, който все пак успява да излезе от нея. Но от друга страна, тази приспособимост, в която се говореше в цитата, как в някакъв момент човек, как го беше казал той, в някакъв момент сякаш той самия става част от това непрестанно движение на пясъка. И съответно се променя малко по малко мисленето на главния герой. Няма да разказвам точно как. Да. Но до някъде показва и тази приспособимост на хората, че могат да... И това, за което в началото се говорихме с живота на бедността и в Средиземноморието и този живот на... И това израстване на, в условия на една такава по-бедна жега. Mm-hmm. Хората все пак се приспособяват към нея и някои от тях стават към нея. Това са единиците късметли свръх хора, нали, които са сред тях, но е възможно. Така. Значи, нали, в Европа делението е същото. Богатия север, бедния юг. Да, да, със сигурност не е просто, нали, на север, на юг, бедността и трудния живот. На север също има труден живот. Определено, нали, не може да се спори по този въпрос, но... Труден живот има навсякъде, но жега има само на юг. Да, жегата... която може да бъде еднакво опустошителна, както между другото в населени места, като големите градове, така и извън тях. Аз един такъв паралел успях, докато мислех върху темата, да, как да кажа, да се появи в главата ми. Ще прескоча дълъг разказ за Дюн, защото, нали, очевидно, говорейки си за пясъци и жега, Дюн беше едно от първите неща, които ми хрумнаха. Любима научно-фантастична поредица с екологичен привкус, конкретно Франк Хърбърт, като я писал. Тя е 65-та е написана, но той е писал няколко години. Тъмън се е запалил по екологията и ето, примерно, само един интересен факт и прескачам нататък. Причината да му стане интересна е, че той, пишейки предишната си книга, е пътувал и е минал покрай някакви орегонски дюни, което не знаех, че съществуват. Конечно, изглежда в Орегон има една местност, която е цялата в дюни. И
след това е писал до своя литературен агент нещо от типа на, нали, виждаш ги тук дюните, как се разпростират и как бавно могат да погълнат и града, и езерата, и реките, и всичко. И оттам му е дошла като цяло идеята за Дюн, т.е. да пише за нещо свързано с този тип екологично разрастване на пустошта, на тая пустош, която привидно няма нищо, ама всъщност има нещо. И е точно като в Дюн, нали, с племената на фремени или свободни, както е в превода на Виолета Чушкова, които живеят в тая пустиня и тя изглежда празна, ама там имаме и фремените, и червеите, и онези мишки, които се наричат Муад Дип, от които главният герой Пол получава прякора си, когато става част от тия племена. Обаче, всъщност, двете неща, които първо ми хрумнаха преди Дюн, въпреки очевидно, нали, големината, с която присъства и в моя живот и с която е свързан с тая тема, са две други неща. Един филм и един разказ. Филм се казва Do the Right Thing. Много е странно, че този филм в моето съзнание остана запечатан с жегата си, но честно казвам, като сетих за него, го гледах пак и разбрах защо това е така. Това е филм, в който жегата е общо взето е подстрекател, почти главен герой. Филм е на Спайк Ли от 89-та година и разказва за едно бедно бруклинско предградие, където съжителстват хора от различни етнически групи. Като, между другото, единствените бели жители, които се появяват за момент, са едни полицаи, които са доста брутални, ще стигне и до това нещо, а пък другите са, другия всъщност е един доста неприятен тип, който блъска един от героите на улицата, настъпва му чисто новите Nike, които са бели, му оставя следа, това 90-те години, си спомняш какъв ужас беше ти да си купиш нови бели маратонки, някой да ти ги настъпи на първия ден, те вече спират да бъдат нови автоматично. Не е the right thing. Не е the right thing. Историята там започва с едно радиопредаване на Мистър Сеньор Лав Дади или Самуел Джаксън с най-скандалния радиопрякор на света, който пуска музика и ни съобщава, че е един от най-топлите дни в годината. Температурите ще стигнат 100 градуса по Фаренхайт. Това в момента никаква конверсия в главата ми не се случва. Не мога да ти кажа колко са. Но няма значение. Много горещ ден. Пълна жега. И започват да се събуждат, нали, един по един всичките тия персонажи, които ще ги виждаме по-нататък. И всеки един от тях е, нали, о, каква е жега, а то се вижда, че още е рано сутринта, шторите са спуснати и така нататък. Освен това, 89-та година си е от годините, които ще запомним като климатиците да са някакъв супер лукс, нали, който, ако изобщо присъства тук в живота ни, то е било по супер изключение. И то точно тия времена, в които да си топиш главата в леген с лед и студена вода и вентилатора, нали, да превърта въздуха, ама то е безпомощната, така да кажа, безпомощния ход на вентилатора е там. Да. Главният ни, така, най-главният ни герой е един доста ленив разносвач на пица, който се казва Муки, изигран от самия Спайк Ли, който работи в пицарията на Сал. Много интересно, че пицарията на Сал е заглавие, което в няколко поне държави го употребяват вместо това Do the Right Thing. А Do the Right Thing, направи правилното, нали, прави винаги правилните неща, е цитат от един от персонажите, кмета, Да Мейър, нали, който се пише не с определителния член, с DA, Да Мейър, който е един възрастен спретнато, но мръсно облечен, т.е. облечен е с костюм, с шапка, чернокож дядо, но дрехите му са очевидно окаяни, той изглежда като всеки ден да ходи само с тия дрехи от време на време, нали, да ги пере, но така големи обноски насякъде, те му казват: ей, кмете, здравей, нали, той: да, съм кмета, сваля шапка, поздравява ги и така нататък. И Сал има пицария, която държи с двамата си синове, и Муки работи при него. Още няколко от персонажите, има един много запомнящ се, Радио Рахим, който е един типичен такъв 90-тарски, т.е. 89-та година, бих могъл да кажа, 90-тарски, пич с един огромен бумбокс,
който обикаля, нали, и пуска в неговия бумбокс, върви, мисля, че през цялото време е само една песен, Fight the Power. Тя е много е концептуален филм, нали, там очевидно темите за расизъм, етнодискриминация, да, и така нататък присъстват до голяма степен. Та той се разхожда с този бумбокс, има така едни засечки с, примерно, едни латиноси, които слушат някаква самба, и той по едно време се появява и си правят такъв дуел с кой се увеличи повече звука, нали. Точно такова едно бандитско, крайно квартално. Едни чичовци има, които седят на едни столчета под един чадър до една много красива червена стена, разкопчали са няколко копчета от ризите си и както винаги обсъждат какво се случва в квартала като най-големите газари там, нали? А всъщност са едни безхаберни възрастни хора, които нито работят, нито правят каквото и да е в ежедневието си, освен да седят и да отдумват. И това, което е впечатляващо за жегата в Do The Right Thing, всъщност Do The Right Thing, трябва да казвам, че идва там от самия кмет Дамеяр, който спира Муки още в началото на филма и му казва: Муки, трябва да запомниш, винаги прави това, което трябва, правилното нещо. Нали, Муки му казва: да, кмет, окей, няма значение, нали, си продължава по пътя. Та, вижда се как лека по лека хора, които са изнервени, хора, които по принцип живеят, нали, то относително в някои от сцените изглежда като да живеят спокойно, ама примерно Муки е също така и баща, да, на едно дете, което не живее, той не живее с майката и с детето, двамата са уж много влюбени, ама той е някакъв хлапак, който без да иска очевидно е направил детето и не знае как да се грижи с него, пък му се налага да работи, разнася пици, т.е. Сал имаме, който работи до една пещ в тая огромна жега, Муки, който оттам взима горещите пици и в горещината ги носи наляво надясно и така нататък. Той роптае малко, въпреки че и подкрепя работодателя си. Някои от другите чернокожи, които живеят в квартала, всъщност роптаят срещу Сал за нещо много конкретно. Сал е един, нали, италиански американец, който си е направил тая пицария там. Казва: сам съм си я построил 25 години, така и така. Тук всичко, което съм направил аз, и много съм гор, че 25 години гледаме тия хлапета, нали, които сега са на по 20-25 години, как са отхранени с моите пици. И така нататък. Обаче в същото време цялата му стена е в Франк Синатра, Ал Пачино и така нататък. Други италиански нали, звезди, които, тоест, звезди, които имат нещо италианско в тях, и всичките са бели, естествено. И един от героите, не мога да сетя как се казва в момента, му казва, там ядоса, нали, ходи да му плаща нещо. Пари, по едно време му казва: абе, време е да сложиш тук поне един брат, нали, черен брат да има на стената. И само му казва: защо, това си е моята пицария, тук ще има каквото си иска. И той така едновременно много благ, го виждаме в някои сцени, в други сцени натопорчени, ядосан вече изнервен от тая жега, и от двамата му синове, които се карат помежду си, нали, правят също някакви зулуми. И в крайна сметка се дига един бунт, там няма да разправям подробно, нали, но общо взето всеки срещу всеки изведнъж се настройва, и латиносите не се разбират с никого, и чернокожите, които са повечето, се чувстват по някакъв начин пренебрегнати, като че ли Сал е дошъл и взима работа от техния квартал, нали, чичовците примерно си говорят по едно време, викат: гледай ги тук корейците, има ни корейци, които са отворили супермаркет, гледай ги, няма една година откакто са слезли от лодката и тук вече са отворили, нали, собствен бизнес, това е място, където защо някой брат не отвори бизнес на това място. И си личи, че всички са много се уморяват, обаче жегата изостря това. И периодично Самуел Джаксън, нали, там сеньор, т.е. мистер сеньор Лав Дади, ни казва как тук температурите се повишават, криите се по къщите, с един хем успокояваш глас, а той седи много готино, той седи на една витрина, защото действието се развива на буквално на една пресечка, т.е. ние виждаме една пресечка от всичките и там 4-5 страни, нали, които виждаш просто малко по тая улица, малко по тая, малко по тая, малко по тая, много локализирано място. И в един момент просто цял тая жега, всички са изнервени и тотално ескалират нещата, на всички им пада пердето, дига се един бунт, унищожават пицарията на Сал, защото влиза Радио Рахим с надутия бумбокс, а Сал вече един път му се е скарал, много сериозно му казал: ако искаш да влизаш тук, тук се слуша моята музика, няма влизаш този бумбокс, ще го изключиш и така нататък. И Радио Рахим накрая, нали, събрали се, за да бойкотират, това беше много важно, пицата на Сал, да му се не види. Радио Рахим слага радиото, усилва го, Сал започва да го троши, защото вече му кипва и на него, и както е бил благонравен, изведнъж изважда една бухалка, разбива го на парчета. Радио Рахим, който през цялото време, между другото, много интересен персонаж, като гледате филма, ако решите да гледате филма,
задължително обърнете внимание как зад неговия поглед се крие едно такова насилие, което просто чака да се отприщи от нещо. И в сцената, в която се надиграват там с бумбоксовете, с латиносите, абе, виждаш го как иска нещата да си дойдат до ръба, като че ли да избие на някъде някаква агресия, и това е момента, в който на него, като му разбиват бумбокса, избива тая агресия, той започва да се бие с Сао, хората почват да крещят, едни да ги разтървават, други да правят друго, и се случва там вече някакви неща, които са полицаите се намесват, естествено това води до един смъртен случай и хората откачат, запават пицарията на Сал, пак имаме огъня, нали, жегата и приключва, това е много странно, нали, всички, които бягат от жегата, аз нямаше как да не го направя този паралел, изведнъж запават пицарията на Сал и точно когато е паднала нощта, точно когато се очаква някакъв хлад да дойде, всъщност страстите са тия, които продължават жегата от деня, и пожара в пицарията, така да се каже, възпроизвежда слънчевата топлинна вълна, която ги е побъркала абсолютно всички. И накрая следващия ден, въпреки че също е то така, всъщност и завършва филма, не е някакъв жесток спойлер, така че мога да си позволя да го кажа, но на следващия ден, който пак се очертава да бъде много горещ, се вижда, че сутринта така страстите малко или много са се поохладили, въпреки че още има конфликтност между персонажите от предишната вечер, като че ли част от нея просто е изчезнала. Това, което много ме впечатляване, е точно начина, по който там жегата играе важната, главната роля на това най-после напрежението да избухне. И виждаш, то е, имаме латино, имаме чернокожи, имаме корейци, имаме италианци и така нататък. И всички си, дори има една сцена, в която всеки казва нещо гадно за някого от другите. Примерно излиза Радио Рахим и казва гадните латиноси и нещо си нещо. После излиза един латинос, като такова, като документалка малко направен. И той само на камерата пък казва тъпите корейци да вървят еди къде си. Излиза корейца и казва еди, какво си, еди, що си, италианците тук нямат място. Излиза италианец и казва, тия чернокожи, тук ми писна от тях, от тия момчета. Да не разбираш, просто едно... Да. И по някакъв много странен начин Спайк Ли успява да го направи, да не изглежда субективно. То не е, ние сме репресирани и така нататък. Той показва и доброто и лошото от всички страни. Корейца, като се обръща, защото като запават пицарият, всички се обръщат към корейца, казват, давайте, корейца е следващия, нали? Тълпата тръгва на там, защото буквално отсреща срещу пицарията. И корейца излиза и вика такова, не, не, спрете, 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 дойте, не, чупете му тук, и той, не, не, аз съм брат, аз съм черен, бе, човек, аз съм черен. Започва да им вика и те по едно време, таки всичките, и на тях така малко им става смешно, нали, зарастуха, ето виж до къде стига, доколко се изпили, не, той, такъв, аз съм черен, аз съм черен, какъв си ти, бе, как си черен, бе, абе, аз съм черен, черен съм, черен съм. И те такива, да, оставете го, корейца е готин, нали, и спират изведнъж така просто цялото това нещо отива никъде. Ми изкарали се. Каквото имат, да. То буквално. Изкарват си каквото имат и изведнъж това нещо просто. Но е, между другото, по-тежък филм, отколкото си го спомням. Особено накрая, като виждаш как почват да ескалират нещата, напомни ми на много други такива шедьоври, в които наистина лека по лека, това, което му казва slow burn, виждаш как нещата отият по дяволите и нищо не може да се направи. Нали? И тук просто жегата е, не знам дали главен герой е правилното нещо, но със сигурност играе водеща роля. Това е филма, за който се сетих. И не знам, ти си го гледал, може би? Да, гледал го преди някакво време. Някои детали не си ги спомнях, но наистина го имаше това. Особено това, че музиката покрай DJ, какво беше, мистер Сеньор Лавдери. А, и Сеньор Лавдери. Да, и Радио Архим. Музиката взема едно централно място и тя сякаш леко прави атмосферата малко по-несериозна и лежерна. Да. Като контраст със всичко, което спомена, нали, цялата жега и конфликтите между хората. Да, има си една цяла нишка с Муки, който е много мързелив и всъщност не иска да работи. Нали? Що е младо момче, така не му се много работи, иска да изкарва пари, но трябва да изхранва там детето и тъна. Неговата приятелка Тина го обвинява, че не е достатъчно, не прекара достатъчно време с тях, не им обръща внимание и тъна. И Сал пък му казва, арабе Муки, какво става? Аз изпраща в една сцена по-малкия си син с него. И двамата се връщат много бързо и Сал казва, бре, аз трябва да го пращам винаги с тебе, Вито, защото не ти отнема час и половина да отидеш до адрес от другата страна на улицата и да го доставиш, нали? Ще има едно такова заяждане между тях. Муки му казва, абе, дали си написал правилния адрес на пицата? И само казва, пич, написал съм правилния адрес, винаги пише правилния адрес. И Муки, да, бе, да, някой път пишеш тук някакво нещо, аз докато намеря къде е. И същото време го показва след половин час, как той, нали, тръгва някъде с тая пица и отива при приятелката си.
и решава да прекара 2 часа с нея просто по средата на деня. Или се прибира до вкъщи и странно вика, какво правиш ме, муки, работи? И той казва, а не, писнало ми е от сал, много ме гърби, сега ще вляза и ще се изкъпя по средата на деня, нали? И влиза да си направи един освежаващ душ, без да бърза за никъде. Приоритети? Това... Приоритети. А в жегата един хубав душ си е... Трябва да има ясни приоритети, човек, в жегата. Да. Друго нещо, което се сетих, което просто като чуя жега и особено жега, която води не до нещо хубаво, а до нещо фатално, може би е познато на повечето ни слушатели. Затова преди да го представя, всъщност ще прочета началото. То е един разказ, чието начало обобщава до голяма степен колко напрегната може да бъде обстановката от един наистина много топъл ден. Ето как започва. Аз съм сигурен, че още на първите 2 думи всички ще се сетят за какво става дума. Усилна жътва кипи из равното Софийско поле. От край до край, докъде окото ти види, се люлеят златни ниви и морни работници се мяркат там от тъмни зори. Бог тия дни даде страшна жега. Свило се е синьо небе над земята и сипе огън и жар. Над широкото поле трепери адска марана. Отпуснати и уморени се синеят далечни гори и планини и сякаш чакат кога полето аха ще пламне в пожар. Птичките се забягнали далеч из хладните усои и не им се чува гласът. Само гугутка се обажда изрядко от сенчеста круша или грив гълъб усамотено префюфюква с криле към гората. Тежко и душно. Слънцето се е спряло огнено и немилостиво в небесата, но жарките му лъчи не пъдят от полето работливите селяци. Ей, това е началото на Пожътва на Елин Пелин. Знаем един съвсем кратък разказ, който завършва фатално за Пенка, която чуваме колко хубав е гласа и как нейния приятел, нейния любим Никола ли беше, аз сега виж текста ми е хем пред очите, хем Левент Никола, както е представен, точно Никола. И се радва на песента и изведнъж просто по средата на цялото нещо, тъкмо както чуваме, че всички леко са се развълнували, чу го, ето го, той просто пасажа. Чу го Пенка отдалече му прати закачлива и обична песен. Над полето сякаш с кръст в ръка прехвъркна надеждата, по нея радостта. Ободриха се морни души и заехтя полето пак от смях и песни. Но ето, че дотича из отдалеченото край ще босоного хлапе и оплашено обади, че Пенка примряла от жега. 3 изречения делят Пенка от радостта на гласа на любимия и смъртта, която просто идва от нищото. Виждаш ли? Просто от нищото е така. Едно изречение дотича детето и каза, че Пенка е умряла. Пенка, която току-що беше живата радост на Пенка. И така, това е, може би, един от тия разкази, които си остават завинаги в съзнанието ти, като го прочетеш. И когато говорим за майсторството на разказа, Елин Пелин по нищо не отстъпва на когото иде от западните автори, които не само се изучават в училище, ами са признати за майстори на разказа. Точно с такива прости изречения, като тежко и душно, които с 3 думи ти казват абсолютно всичко, или Бог тия дни даде страшна жега. Но виж само първия пасаж. Кипи, златни ниви, страшна жега, адска марана, огън и жар, пламне, пожар, не им се чуе гласа, широкото поле, тежко и душно, слънцето спряло, огнено, жарките и така нататък и така нататък. То просто е изпълнено е с това нещо. Жега, безвремие и безкрайност. И двете неща. И времето не тече тук в това нещо, и пространството не свършва в това нещо, и кой бди над него? Слънцето с неговата душна жега. Брутално. Просто тръпки ме побиват всеки път, като учите това начало. Много е красиво, да. И това е точно когато човек няма къде да избяга от жегата и от слънцето. Никъде. Не е това слънце на плажа с шезлонгите и чадърите, което много хора чакаме на лятото за него. Но е това друго слънце, това древно слънце, един вид, което слънцето дава живот не и убива. Точно. Докато в града, нали, всеки пак, каквото и да се оплакваме, ние, о, жега 36 градуса в Пловдив, не знам си какво и къде ще ходим, е, тук има един много хубав магазин за понички, който има климатик, нали, ще се нали, трябва да има климатик. И да, задължително, имаше една много хубава нью-орлинска песен на Андърс Осбърн, в която се пееше отивам на гости на най-добрия ми приятел, защото има климатик, нали, да се знае защо му е най-добър нов приятел. Разбираемо, абсолютно.
Да, и като му се развали климатика и си такъв, братле, ай, ще се видим някой друг път, нали, изчезва на някъде. Влизаш колата и си паляш климатика в колата. Да, да, Summer Time in New Orleans, мисля, че така се казваш. Песента ще намериш, ще пусна задължително в линкче долу, защото е също една така New Orleans-ката музика, между другото, за мен винаги всяко лято, такъв един лежерен джаз се появява някъде и... Това е някакси бележи за мен началото на топлото време, когато почна да си пускам нью-орлинския ми плейлист и някаква мръсна кънтри музика от тая, дето лъха жега от нея, само като я слушаш, просто си представяш най-южните щати и просто мора, който е настъпил там. Точно морната жега с влагата. Да, дето излизаш от вкъщи и вече си се изпотил, нали? И си кажеш, да, е, това е. Да. Еми, ние доста си поговорихме за жегата, да. И поговорихме бавно, което също е много хубаво, много ми харесва като формат. Аз не си спомням, ние наистина правили сме един епизод за бавното живеене. Не беше точно за жегата, да. Не беше точно за жегата, не беше и за дюните и пясъците. Това дали беше покрай Джорджо де Кирико или... Малко след него, май да. Може би малко след него, който между другото също, като артистичен стил, е много свързан с жегата, защото тия изпразнени от човешко присъствие сюрреалистични пейзажи, да, които са едни градски такива сянката. Градски пустини. Нещо, градски такова, пустини, да, точно градски пустини. Това е страхотно определение. Също като ги видиш и ти става топло. Но не, но при това, да, но при това не градски пустини, тип... някакви антиутопии, Лудия Макс или нещо такова, където имаш останки от градове, ами строго ясно изразени градове с пустини в тях. Да, което да, е точно много, така. Точно, нали, съноподобното в него. Не постапокалиптични, ами живи, мъртви градове. Да, да. Аз всъщност се сетих, като каза сега Де Кирико, да, и за Джорджия, която му е дашка, Джорджия О'Кив, която живее, мисля, че доста години близо, ако не се лъжа в САЩ, до пустинята Мохаве, може и да бъде към пустината. Те там са в една много малка територия. Мисля, че са 4-5 различни пустини. И тук говоря като лайк, но бях попадал някъде на дискусии и статии по темата. Защо? Как така са 5 малки пустини, а не една голяма пустина? Аха. Но мисля, че има някакви разлики просто доста в самите геологията и може би флората, да, и фауната на пустините и затова. Та тя е била доста, тя самата каза, че доста е била привлечена, искала да рисува пустината, но не е знаела как, докато не почва да се събира, да намира да се събира черепи на умрели животни в пустината. И това е научил. Да, и тя и е почва да ги рисува. Има една много... Мисля, че една от по-известните картини се казва, сега ще си промя заглавието и ще поръчате какво казва за нея. Добре. Казваше се From the Far Away Nearby, което на един голям череп, приличен на череп на елен, даже леко фантастичен, не знам дали е реалистичен точно. А усещам се коя, видях я сега, да. Точно виждал този, самия. Но факт, че тя се я събирала. И тя казва, че много време искала да рисува пустината и не е знаела как, и не е могла да прекара много време в пустината самата тя, нали, заради условията в пустината. Но почна да се събира тези символи на пустината, черепите на животните, и казва как, казва, за мен те са, те не са по-малко красиви от каквото е друго и са по някакъв странен начин по-живи от животните, които се разхождат наоколо. Макар и другите живите животни да имат кози на очи и така нататък. И също така казва как тези кости на животни, черепи на животни, сякаш режат в център на нещо, което е много живо в пустината, в тази празнота и тази недосегаема и празна пустиня. Може би защото символизират нещо, което е успяло да оцелее доста време в тези условия. Нали, те не са самите черепи, останки не са живи, нали? Да. Но символизират нещо, което е било живо. Да. И очевидно и дават тази врата към пустинята за Джордж О'Кив. И има много картини различни на черепи, на животни, на фона на пустинята. Много са красиви, препоръчам, ако когато имате възможност да потърсите.
Ние ще пуснем линк към някоя галерия, но никога не съм се замислял, че може нещо мъртво всъщност да удохотвори и да оживи едно пространство, каквото е пустинята. А всъщност наистина това е следа от живота на практика. И то абсолютно. Следа, която е оцелява дълго и в този смисъл е накарала живота, макар и вече изчезнал, също да преживее някакси. Защото ти, виждайки един череп, неминуемо го свързваш с живо същество. Тоест, то е символ на живота, макар и нещо мъртво. Черепа не като символ на смъртта, както сме свикнали да го виждаме, защото ние винаги гледаме от тази перспектива, нали, нашата, ми напротив, символ на в това мъртво пространство е имало нещо живо и това е следа от това живо нещо, а не какво да е. Както говорихме за слънцето и смъртта като един твист, сега за черепите и живота. За черепите и живота. Обърнахме нещата, май. Но може би това с черепите в пустината е сходно, до някак се насочва към това, че в пустината продължаваме да откриваме някакви загубени неща, скрити под пясъците, като билото гробници в Египет или друга държава, или някакви други артефакти, камъни, скали, на които древни народи са писали някакви знаци, които някои от тях са едни от писмеността, които не можем да не знаем как да разчетем все още. Намирали сме някакви камъни с идеограми или нещо подобно на тях, но не знам как да ги разчетем. Тези знаци от древните хора, които са успявали да оцелят. Може би те са ги писали в някакви по-благосклонни като климат времена. Може би не. Или в по-ужасяващи. Но намираме някакви знаци в пустината и останки, и които точно те имат някакъв живот, напомнят за някакъв живот стар и задържат част от него в себе си. Дали някой ден някой ще открие и нас така под пясъците на отминалия живот? Да видим коя пустина може да отидем, сега какви билети има тук. Кой знае, може би тук ще бъде пустиня, когато ни открият извънземни. Може би цялата земя ще е пустиня. Възможно. Или може би в пустинята на интернет някой ще открие Рацио подкаст, някой, който не е подозирал за него. Пустината роза на интернет. Може би вече ни е открил, да. Тайната малка розичка, бих я нарекал, все още, но разцъфтяващ. Един храст розов, който лека по лека се отрупва с цветове. Благодаря ви, че бяхте с нас в това безбрежно пътешествие към и от нищото. Или от почти нищото. Може би пустинята така трябва да наричаме, почти нищото. Ако ви харесва това, което правим, което мисля, че е един достатъчно различен поглед върху подкастинга, от гледна точка на това, че тръгваме от някъде и просто отиваме някъде без да са предварително подготвени теми и че някакси, не знам, просто оставаме една река, бавната река на разговора да върви. Ако ви кефи това, ударете ни едно рамо на racio.bg/support. И между другото, ако сте фенове на подкаста, но сте относително по-скоро при нас, мисля, че от миналата година бяха, има много хубави епизоди за сезоните на другата поредица, Vox Nihili. Един от тях е посветен на лятото, където също доста се говори за жегата. Струва ми се там Любо, Стоян Ставро и Валю Калинов обсъждаха философската страна на лятото. Ние днес си позволихме една малко по-културна, може би, страна, но ако искате да задълбочите в онази най-същински философска част, можете да потърсите епизода за лятото. Още веднъж, Ники, благодаря и на теб за страхотния разговор. Благодаря, Васко. Другия месец пак. С удоволствие.